Наблюдавам визуално. F5. Върти по наш. Сринат. Да не съм аз Не си. Видя го. Виждам островата, но не виждам врага си още. Ай, дай ми сигнал тук да го ковна, бе. Мама ти му ръста. Видя го. Станах ти трима. Буф, айде. А кой е другия? МиГ-21 е други. Буфно е го. С ракета от близко разстояние. Браво. Чакай, че малко загубих тук. 156 за 29 поема на 156. Файтон. За 30 файтон. Леле, те са няколко файтона там. То 65 ми за мене. Ето го на радара, мамата. Гледа се, хвана го. Виждам го. Зално. Файтона. Ама идва още един. Мога да ни изготвят. Не. Флеерно видяме. Как ме виждат от тази кабина, бе, батко? И аз това се чуда. Влиза ми в ножица. Виждам ви, наблюдавам ви. Не, По-високи ли сте или по-ниски? еднакви сме. Че загубих ви. Са ги виждам. Флеервам аз. Не наблюдавам флеер. Кой по бой е? Доле ниския е вече той. О, имам опашка F5. Двама беха тук до мен. Доста гони, чакай, сега ще го оправя. Ти F5 ли? Тако се. Не, фантомет ли? Давай, бий го, брат, който ще даде. Давам, свивам. Внимай кривата да не почупиш. Много са, чакай, който... То стреля май. Че... Елами, Фокс 2. То няма сигнал, бе, да. Ау, удари го! Пада. Сега ще Колко дава. Той с го не още е жив. Тръгнах си самолета. Шит. Мазаляк голям. Двама ме гонят. То сме гони. Но аз го гона. Удари ма. Падам. Видях къде. Те са трима покрай тебе, бех. Фокс да е последна. Флеер на букулка ти. Удари го и тоя! Прибирам се от тук, че си е ба майка, нямам ракета. Леле, откъде ми мина ракетата?